Популистският бюджет на свръхарчове на Италия, запланован от правителството на Джузепе Конте, започва да дава политическо отражение още преди да бъде официално прият. Един от главните герои в правителството, вице-премиерът и вътрешен министър Матео Салвини, вече усеща критики дори от собствената си партия Лига. Членове на партията от северните богати провинции Ломбардия и Венето разкритикуваха Салвини, че вместо обещаните високи доходи за хората, сега страната е изправена пред банкова криза. На този фон Салвини заяви пред симпатизанти на партия. Събрали се на Пиаца Дел Пополо в Рим. Вижте какво става във Франция или онова, което помним от Гърция. Вижте икономическата криза, която дори силните Германия и Испания започват да преживяват. Вижте хората тук на площада, които носят жълти жилетки. Те гарантират реда, а в Париж протестират. Насилието никога не е оправдано, но онези, които сеят бедност, жанат протести. Страхът от нова банкова криза и високите лихвени проценти в страната не вдъхват увереност на предприемачите в Ломбардия и Венето, пише Reuters. Според мнозина, управление водено от емоции вместо статистика е опасно и трябва да се внимава. Другата седмица премиерът Джузепе Конте пристига в Брюксел, където трябва да представи преработения документ. Някои италиански медии пишат, че целта от брутен вътрешен продукт от 2,4% може да бъде занижена на 2%.